Така, здравейте. Аз съм Иван Маринов. И днес играем на някаква игра. Матанкс. Чакай. 500 джима. И старт. Бягаме от тревисто чудовище. Така. Това го знам. Наляво. Надясно. Уи. Така. Хоп. Хоп. Уи. Уи. О, това трябва да го взема. Oh yes. Good very much. Oh yes. Така. Good. Great. Та. И продължаваме. Скок. Ихи. Гъби. Опа. Добре, дай пак да пробваме. И ето ни върнахме се пак в дивата джунгла. Перфект. Трябва ми златния сок. Това надолу. Гигантска змия. Вау. Че ме изплаши. Уи. Хоп. Уи. Това не го видях. Уи. Продължаваме. Запахтелият се човек. Напред запахтял. Yes, успях. Не го лефнах. Oh yes. Mic job. О, какво? Това трябва да правя. Ай. Добре. Видим след малко. И така. Продължаваме. И колелото на късмета. Какво? Не знам какво е това. Пак гигантската змия. Гъби. Натам. Сам 50 метра. Натам. Растения, видях ги. Натам този път. Натам. Виждам. Хопа. Хоп. Паднах в кладенец. Отварям чест. Нещо си. Next. Окей. What? Добре, дай да видим. Кои нови неща? Това за килята. За Джеймо. 59.
Challenge. О, имам нови играчи вече. Тоест мога да си отключвам нови играчи вече. То е 5000, 5000, то си го имам. 60 джима, 5000, 5000, 5D, те пък всичките са 5000. Еми. Айде, плей. Почне. Гони ме, бе, маймуно. Растения. Скок. Змия. 250 милиметра. Не видях какво пише. Мерси за чеара. О, пак мерси за другия чеар. Ти колко чеара имаш, брат? Не, знам колко имаш, ама. О, ес! Това какво прави? Това през всичко им? Май. Как се набих. Хора, до тук ще приключвам. Защото е крайно време. Само едно ще ви кажа. И то е. Бай-бай.